Шумен 98,9. Търговище 90,4. Разград 93,1. Силистра 103,8. Балчик 87,7. Радио Веселина. Най-добрият микс от песни. Честито! Благоевград 89,4. Кюстендил 90,2. Сандански 105,7. Банско 94,2. Кресна 92,3. Радио Веселина. Най-добрият микс от песни. Русе 93,1. Плевен 91,2. Велико Търново 88,1. Враца 91,8. Видин 103,2. Троян 99. Ябланица 90,6. Радио Веселина. Най-добрият микс от песни. София 99,1. Пловдив 106,5. Варна 106,3. Бургас 94,8. Радио Веселина. Най-добрият микс от песни. Стара Загора 95,8. Хасково 91,4. Ямбол 91,2. Смолян 94,3. Момчилград и Кърджали 97,1. Радио Веселина. Най-добрият микс от песни.